Промените в климата са едно от най-големите предизвикателства на нашето време. Специалист по климатични промени анализира данни, прогнозира въздействието на климатичните промени и съветва за най-добрите начини за защита на околната среда и общественото здраве. Чрез своята работа този специалист подкрепя разработването на климатични политики и помага на обществата да се подготвят за бъдещите предизвикателства. Специалистът по климатични промени изучава големи набори от данни, свързани с емисиите на парникови газове, качеството на въздуха и температурните промени. Неговите отговорности включват създаване на климатични прогнози, съветване за стратегии за намаляване на емисиите и идентифициране на рисковете, които климатичните промени носят за обществата. Специалистите си сътрудничат с учени, НПО и правителства по целия свят, за да подкрепят устойчивото развитие и да намалят отрицателните ефекти на климатичните промени. Нарастващото търсене на специалисти по климатични промени води до по-големи възможности за кариера и конкурентни заплати. Средната годишна заплата за специалист по климатични промени варира от 50 000 до 90 000 долара, като може да се увеличава в зависимост от опита и сектора. Изборът на тази кариера означава принос за защита на бъдещите поколения и справяне с критични екологични предизвикателства. За да станете специалист по климатични промени са необходими следните умения. Умения за анализ на данни и климатично моделиране, създаване на прогнози и идентифициране на климатичните рискове. Знания по екологична наука и метеорология, необходими за разбиране на климатичните процеси и тяхното въздействие върху екосистемите. Умения за комуникация и консултиране, за обучение на общности и сътрудничество с различни групи. Умения за работа в екип и управляване на проекти, за работа с други експерти и координиране на инициативи за защита на климата. Специалистът по климатични промени е професия, която помага за изграждането на по-добро утре. Чрез своята работа ние можем по-ефективно да се подготвим за въздействията на климатичните промени и да създадем по-устойчив свят за бъдещите поколения. Станете специалист по климатични промени и помогнете за създаването на свят, устойчив на въздействията от глобалното затопляне. Изберете кариера, която е от значение за бъдещето на планетата.